Ветрове гонят ме през нощните клади, а косачи раздират без пощада душата ми млада. Какво ще кажеш да реагираме заедно на TikTok? Айде, споделям ти. А не, брат, не, стой, бе, правим си нещата. А, че ма, къде е тръгна? Ама ти верно ми сподели, казах ти не, стой. Аре, без стиропор, не съм готов. Не, не, няма да го изпия пак, съжалявам. Ема ти вече го изпя. А, ти си снимал до сега? Аз дори няма да се засегна от това, не ми пука, честно. Аз вече ти свикнах. Е, ти го изпя много хубаво, какво? Еми да, прав си, гласът ми е меден като ръждясала лайс. А, не, чакай. Мамка Здравейте, аз съм Шаро Хекс, мене монстъра и за първи Не, не съм път. с него. Той ме работа. Просто си говорехме, той реши да снима, докато си говорим. Аз тук си седим и си Както и цъкам. да е, днес за първи път заедно с монстъра ще реагираме на TikTok. А вие, ако искате още на тази поредица, не забравяйте да пръсте тежко лайк бутона, като нека се опитаме да минем 15 000 лайка. И освен това, ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да мислите всеки ден. Освен това, не забравяйте, че може да използвате и промокодовете HEX и HEXPC за 10,5% отстъпка в OZONBG. А сега, да започваме! Ужас. Всичко Брат, кошмари. Васе. това момиче е за Стига ми, филм на стига ми, ужасите! стига ми, стига ми, стига ми, стига ми. Чао. Айде хора, аз ви казвам чао. Това беше от мен. Какво начало, брат, ужас! Виж го как се мести! Няма да гледам, аз си гледам играта. Аз го минимизирах това, няма да го гледам. Насълзиха ми с очите, аз много мразя да гледам такива неща. Аз, ако си го мръдна, сигурно ще ми останат криви. Какво ще прави Какво е? тоя? О, Аз ще Боже! минава на зигзаг. Така се прави корем по принцип, ама не на зигзаг. Ко стане? Опа! Замина. Оле-ле. Оле. Ха-ха, взех ти очилата. Взех ти очилата. Това съм аз. Никой не Ай, моля ти, никъде къде роди! очилата вече. Ха-ха, взех ти очилата. Монстър, така ли ще си като ти ги взема? Ари, моля те, върни ги! Може да се окаже, че съм така, ако нямам други. Хората ми казват, че съм изглеждала много различно, когато съм с грим. Ми много ясно с какво съм ги дала тия пари, да изглеждам по същия начин ли? И пак изглеждаш по-добре без грим. Изглеждала много Да, различно. и защо трябва да си слагаш грим? Ми много ясно. Аз харесвам повече момичета, които не слагат грим, човек. Натуралната хубавост е най-добре. Така, аз съм на същото Е, мнение. виж, аз съм натурален. Ти си натурален пещерняк, брат. Смисъл, с едно Какво гледам това е, бе? Да, не слабо съм гърло. се бръснал пак, но ще се Чакай, бръсна чакай! скоро. Това беше достатъчно да го знам. Представях Но... си те. Не, ми е толкова дълга брадата, спокойно. Брат, последния път беше все едно, не знам, някой поп от Рилския манастир. Днес ще се обръсна. Аз се сърдя на тебе. Що? Няма да си кажа. Дължиш ми обяснение. Монстър, тебе си те представям, ако приятелка да ти е в цикъл и ей така ти се разсърди без причина. Ще е зрител от нас, докато не мине. Няма да и мине Ще й дам близките му. салфетки, ще й дам салфетки. Какво са салфетките да попивали? Да, салфетки за едно заключване в мола, в туалетата в мола и докато... Такова... Няма. Пускам се аз да си чувам някой филмче. Назай, няколко година е така. Чил. Той е същия с яйцата, брат. Оле, Го знам. това няма да го направи. Водата изглежда супер студена. Брат, що за ненормален Оле, трябва да си да направиш подобно? В смисъл, какви са тия глупости? чакай, мисля, че твоите приятели биха го направили. Той аз би го направил, честно казано. Този клип 100% ще искате да пробвате това. Знаете ли, че ако отидете при някой и започнете да шепнете, те също ще ви отговорят чепнейки. Дори да няма причина за шепненето. Последвайте сега, отиваме да го пробваме на тати. Ехо. След
Този клип 100%. Да! Главата. Купих си минибус. Ау. И ще го направя на кемпър. Сега ще го направя кемпър ли? Чакай, вземай автобус, за да направиш кемпър. Няма смисъл микробус, че е. Това изглежда готино. Еми, то... чакай, жена ли го прави? Да, брат, жена! А... чакай, чакай. Помисля, че не се събира. Кво, маса? Окей, изгребаема масичка. Оле-ле! А, вълк? О, вуци, вуци. Ма то жените само вуци слагат. Мале, глей колко да, яко, брат. Това като сауна, бе. А, това беше хъски. А, брат, виж къде им е направила. О, хъски, да. Мале! Ам, често казано бих и платил на тая да ми направи един геймърски бус, брат. Вътре с компютъри и такива. Геймърски бус. Да. Та се подхлъзна. И стреляха я в небесата. Мале! А дали уцели пасейна поне? Не, струшила се и двата крака. Но. Експоуз! Мухловка? Мухата я лови обаче. Чай да има. Няма, ще остави да си зати. Това тук е затворено между другото. Много ми е интересно да. Ти растения колко силно стискат. Защото знам, че има и такива големи май. Ще я хвана ли? Опрашвам мухловка! Само и не опрашва, брат. Плюе на свобода. Когато мухловката не е гладна. Нали? Когато растение не е гладна. Леле. Ма, няма да се получи. А! А, ето. Гапча! Хвана го. These are three very bad Bulgarian words. Number one. My goody day, bye. Number two. Това е ненормален, брат. А къде е третата, бе? Е, баци, идиота, това до три не мога брои даже. Нали? Айде, ако си съедините, ма. А, монстре, когато си на шофьорски курсове. Не ми го казвай, че не мене. Затисни го, да е. А какво става с тия твоите крака, бе, човек? Скавал ли са? Не. Ти като ти казвам здраво. Здраво, бе! И разклати колата. Притесних се. От какво? Еми, нали ти казвам? Се ориентирам като цяло на това. Къде е ляво? На това! На там. Ма задържи малко съединителя като потегляш, дай. На това наистина ли е всъщност или... Защото то ми изглежда доста откровен. Да, много рязко спираш. По-плавно. Самия крак ли не мога да ми свикне, не мога да го отпускам плавно като цяло. Не смени го с дървен. Да го усещаш. Успокой го да знаеш. О, отказа се. Много издуваш на втора. Казахме до двойката. Да. До двойката, майко. Yo guys, check this out. Какво ще правят тия по покриви? О, ще мятам. Това отдолу влак ли е? Да, ще скочат върху влака. Това ме връща в GTA 3, брат. Поправят ти, а чакай, тук мина влака, оле. Е така, няма ли да паднете, бе? Толко е... Не, няма да паднат. Това се така не се пада. Я, това е в Париж! Да, да, да. Уууууу! И сега, бе... Гледка да се служавам, бе, да ви изчиба всичките да паднете. А как ще слязат? Ще скачат... А, о-о-о! Тука влизат в някаква сграда. Това май е следващата спирка. А, оле, и бъза да стаза ца. Анимация? Анимация, преанимация. Това ще го направиш от глина? Явно. Чакай малко. What?
Той е пич, колко време си е играл да го направи това? Очевидно достатъчно. What? Това е брутално! Да. Бах ти, лудия. Ега, тя прекуча. What? Не го ли боли муцуната, всъщност? Брат, то това играе по-добре от мене! Е, бах ти пича, брат! What? Тя прекуча. Без ръце. Да! Това да нарисува тебе, вижте, с сърца. Това на нищо не прилича, брат. Ще го направи да я... О! What? Той рисува по-хубаво с крака, отколкото аз с ръце. Бах ти този пича. Този гарантирам... Този само това се опитвал да го направи половин година. Подарък от фен. Майко! Нещо, което Васил си мечтава да получи. Брат, кой ще се занимава да го разопакова това, бе? Катинари? What? Кой ще се занимава да го случва това? Това е с 90 000 катинара, бе! Те повече пари са дали силно за катинари, отколкото за подаръка. И вътре ще има дъвк. Моля. Аз вече се опасявам, че вътре дори има нещо. Той има нещо. А? Ето бе, стигнахме до нещо различно. А, окей. Айде де! Чакай, моля! Охо! Злато! Е, това само и от твен не е, брат, моля ти се. Или... Или имаш фен, който е милионер. Според мен мистър Бист е да му... Мистър Бист му е пратил подаръч. Нали? Джинги, джинги, елинги, елинги. Айде ставай и стига с този телефон, бе. Мама, join the chat. Браня гълъби. Бъде, няма да говори, защото ще стане лошо. А какво ще направиш? Много неща ще направиш. Ставай да изхвърлиш букука. Сега така както ме гледаш. Прилича ли аз отивам по контейнери? Тя е каша. Давай, давай, давай. Защо? Взимаш я, взимаш я, взимаш я. Не ми каза, че гони змия. Взимаме, брат! Найс, брат! Let's go! Ай, ти е ненормално, че отново ли са тук? Ами давай, че го взимаме, излез! Браво е легенда! Майко! Излез веднага. Брат! Иу! Крипърите са момичета с имена. Добре. Аз. Монстър е! Припознали се? Лък! Не, те ме припознах. Излиза! Ами хора, до тук ще приключвам с днешният епизод. Надявам се да ви е харесал. Ако е така, не забравяйте да пръсте лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моят канал, за да ме сите всеки ден. Също така линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието. И благодаря ви, че гледахте. Бабай! Хабибиби!